За да подкрепите канала ми, ползвайте кодовете ми за отстъпка в OZON.BG, ROS9 за 5% отстъпка на периферия и ROS9 Tech за 3% отстъпка на техника. Благодаря! Вижте какво става, хора, аз съм Рос и на връх рождения си ден реших да помързелувам малко, като днес ще отговарям на вашите въпроси. Общо взето ще отговарям на съвременни въпроси, модерни въпроси на 2022 година, защото в миналия клип отговарях на тези, които бяха от преди 3-4 години, не помня и аз вече, което ме обнадеждава, че в крайна сметка ще съм много по-добри от преди, защото човечеството се развива. А вие ако имате въпроси, ги пишете под този клип. Така, викам да започваме. О! Точка. Да, значи преди 3 години въпросите може да са били зле, но вече дори сте загубили способността си да задавате въпрос. Какви са ти кодовете за Озон и RDS, брат? Ето, значи това са вече много добри въпроси, на които ще отговоря веднага, естествено. Виждате ги в момента на вашите екрани. Има една лека промяна при RDS, че вече не е и за намалените продукти, но в крайна сметка пак ROS за 3% отстъпка на всичко, нали, стига да не е намалено, но и дори да е намалено в крайна сметка, и когато въведете кода ми, вие ми помагате, за което много ви благодаря. Ще има ли гнусни въпроси, Роска? Аз между другото изджасках абсолютно всички гнусни въпроси от тоня сайт, който за мен беше най-добрия. Сега вече мисля, че са го поизоставили. Ако за в бъдеще нещо намеря готино, може да направя отново гнусни въпроси, но не знам дали ще е с фейскам, така че не знам колко ще им е забавно на хората. Роска, братле, онзи ден видях един, който прилича на теб, маняка подпали 3 деца и крещеше, че е безсмъртен. Гласа му също звучеше като това. Какво лафиш, брат? Какво говориш, човек? Дай мини на безалкохолна бира, моля те, човек. Чакаме клип на Elden Ring. Значи клип на Elden Ring от мен можеш само да си чакаш. Да не съм луд. Рос, ако YouTube не съществуваше, какво щеше да правиш? Реално няма как да кажа какво съм щял да правя по това време, но предполагам само, че щях да бъда, не знам, адвокат ли, нещо свързано с правото. Нали съм завършил право. Какво ти е мнението за жребия на световното тази зима? Ами, че не трябваше да го има, предполагам. Важен въпрос, какво да те питам? Човече, направо ме вкара в трета гуха току-що. Ами нека да му помогнем на момчето. Значи, пишете долу в коментарите какво е трябвало да ме пита The Smiler в миналия клип. Какво мислиш за ролплей и защо не играеш? Една от главните причини, поради които не играя, е защото за да се отдадеш на ролплея, трябва да играеш много часове, а аз лично не искам да отделям това време, защото просто ме кефи да правя повече клипове. Ще играеш ли FIFA 22? Най-вероятно не, защото то ще излиза следващата FIFA реално след 2-3 месеца. Ако Озон ми бяха дали FIFA 22, най-вероятно щях да чакам българския патч, за да направя някаква кариера с български отбор. Знаете, моите кариери много се различават една от друга. Друга, правя ги да са, нали, колкото се може по-интересни, но за жалост това не се случи. Защо си без фейскам? Ей, човече, за пръв път ми го зададе този въпрос и аз за пръв път отговарям. Ами, добре, нямам търпение да отговоря на този въпрос. Ами, значи, в момента нямам фейскам. Какво ти е мнението за Бойко Борисов? А, говориш за нападателя на Витоша Бистрица? Добре, ама нещо напоследък не можеш да вкарва. Нещо, може би, формата му се влушила лекичко. Дали ще можеш да продължиш да играеш Resident Evil Village? Искам да видя как ще я дереш. Плиз, бъди! Наистина ми е трудно да отговоря на този въпрос, но евентуално в бъдеще да. Рос, ти кон ли си? Да. По принцип съм кон, но също така съм модифициран. Влизал съм в сервис и може да съм един кон, но имам около 150 конски сили някъде. Гледаш ли аниме? И ако да, кое ти е любимото? Един грамотно написан въпрос. Браво е! Анимета не гледам, единствените анимета, ако се ворят като анимета, аз просто им викам детски, защото бях дете като ги гледах, бяха, нали, освен Cartoon Network, говоря за Yu-Gi-Oh! И Pokemon, това беше. Как си е, Роска? Много съм добре, брат, правя клип. Ще има ли още VR видеа? Тук са ми още очилата, също така си имам оня микрофон, брошката, дед го взех специално за това, въпреки че се чува малко по-странно, така че възможно е. Ти имаш ли от скъпото на Олю?
Трябва да ми гледате всичките реклами, хора. Моля ви, махнете си адблокера, че олиото не мога да го купя. Трябва да минаваме на Захитин, пак то там още по-скъпо. Рос, виждам, че не желаеш да споделяш много неща от личния си живот и те разбирам много добре. Повечето хора просто почват да говорят за техния живот и се оплакват от него. Как имаш такъв стронг майндсет и успяваш винаги да си в добро настроение, когато снимаш? Поздрави от Сливен. Браво, брат, ти си почти градски. Аз нали съм роден в Ямбо, Ямбо и Сливен. For the win. Свобода за братята от Сливен. По принцип, когато започнеш да качваш съдържание в YouTube, особено тези влогъри и така нататък, това е продаване на личната ти информация, нали? Нали, за гледания, за монетизация и така нататък. Аз просто съм решил, че не искам да го правя, защото в крайна сметка личният си живот, според мен, за мен лично, се чувствам по-добре, като си остава личен, нали, в крайна сметка. Иначе това за доброто настроение, пукам гъби, брат. Тайната на доброто настроение в моите клипове е, че правя клипове, когато съм в добро настроение. Тоест, нали, имало е понякога някакви по-такива дълги периоди, в които не качвам. Това е, защото не съм в настроение. Не го чувствам да искам да правя клип, нали? В крайна сметка, нали, целта е да се заразят хората от настроението ми и, нали, така да си е канала като цел. Пък и гледам да гледам по-положително на живота, в крайна сметка. Гледам да не се оплаквам много и така нататък. Имам предвид, бил съм в тези обувки, постоянно да съм негативен, нали? Писал съм и по-такива смотани коментари тук в общността си. Кой какво да прави, кой какво да слуша. Кой какво иска да прави човек, гледа си живота и от както го правя всъщност, когато си гледам собствената паничка и ми е доста по-добре. Какво е чувството да разбереш, че си първия българин снимал на дадена игра? Дали го правя първи или втория, все тая важното е на мен да ми е забавно и след това естествено да ви го предам на вас. Какво мислиш за развитието на българския YouTube? За мен лично българския YouTube се разви много през последните години и вече имаме канали за почти всичко. Нали? Някои хора викат как може да гледат Слави или Мъци или пък Анди Студио. Реално тогава се е развила една общност, когато в крайна сметка имаме за всеки по нещо. Нали? И всички тези хора, които ги виждате в момента, лично според мен, трябва да са си там и радвам се. Смисъл, радвам се, защото това в крайна сметка влияе положително на всеки един ютубър, нали, в крайна сметка. А ти, то същия човек, дори не съм забелязал. Още ли се занимаваш с фитнес? Така, никой не съм се занимавал с фитнес. Абе, почнах отново да ходя на лостове и се чувствам наистина много добре. Важното е просто да спортуваш нещо, защото това се отблагодарява така с времето. На колко години получи своя първи компютър? Това може да подейства мотивиращо на хората. Първия компютър, нали, цялото семейство си го закупихме си 99-та година беше, ако не се лъжа. Беше май с Intel Pentium 2. Не помня как се казваше. Втория компютър събирах от закуски, мисля, че няколко години. Не знам дали ми помогнаха нашите, но може би по-голямата част от парите ги дадох аз. Както и да е, последните два компютъра си ги купих аз, нали, благодарение на вас, благодарение на YouTube канала ми. Какво е да стоиш зад микрофон и да играеш на игри, които забавляват аудиторията? Това е потенциална опасност, ако някой ме види от лудницата в Царев Брод да ме вкара в някоя от белите стаи. Стои си пред компютъра и говори на някаква игра, брат. What the fuck? Рос, брат ми, помниш ли преди като в едно забравено видео от Q&A, като те пратих на твоята планета Марс, чудно ми е толкова време след това ти колонизира ли я вече или не и какво я направи. Подгледах малко картофи, срещнах се с малко извънземни и с тях създадохме клуб на човекомразците. Това, че бях в клуба, противоречеше на самата му идея и ме изритаха. След това почнаха да ми ядат от картофите и ми писна от извънземни простотии, брат, се върнах на земята в Амазония. Кое е нещото, което може да те вбеси ядоса веднага за 5 секунди? Да съм събирал две врътки за АВП и да ме хедшотнат през стената, преди да съм се показал. Какво предпочиташ? PlayStation или компютър? Компютър, защото е по-функционален. Какво мислиш за летящите коли, които създадоха наскоро? Не знам дали това ще стане изобщо в даден етап, често казвам. Това е едно самолет. Хората се блъскат като луди, когато имаме начертан път. А камо ли, ако имаме и вертикално движение? Не, забравете. В смисъл, това наистина не смятам, че ще стане. Рос, аз знам какво ще стане. Фергенът ще изгони всички жени и ще се омъжи за водещия на предаването. Мисля, че си гледал Нико, брат. Самия факт, че не се събраха, а веднага се разделиха след предаването, може да ви покажа колко е нагласено. Защо си? Ти си? Но защо? Защо съм? Защото ти си.
А защо си? Въпросът ми е някога дали би качвал отново в V-Box-не. Мисля, че го купиха нова телевизия и целият сайт е едно продуктово позициониране. YouTube е мястото. Това е. Реално това. Или Twitch. Наколко е равно 2 плюс 2, 5? Винаги едно на ум. Рос, би ли отишал в ергенът? Отговорът е не, пък и каквито и момичета да влязат вътре. Много трудно ще минат класата на приятелката ми, брато. Обичаш ли дизел? Абе, предпочитам бензин. AMD или Intel, също какво ти е GPU-то? Което е по-добро? Имам предвид, преди бях супер Intel фенбой, но откакто си купих Ryzen 5900X, направо се родих наистина. Специално за видеообработката е страхотно, нали? Да рубуваш на даден бранд, мисля, че не е окей, защото в крайна сметка можеш да намериш нещо по-добро за по-малко пари. Иначе още съм с GTX 1080, като се надявам в края на тази година най-сетне да си купя дали ще е 3080 Ti или 4080, да речем, или нещо такова. Защото монитора ми е 1440p и в крайна сметка, нали, вече 1080-ката вече малко изостава. Внимание, следва високо интелектуален въпрос. Рос, кучето ми се изтра на главата ми, какво да направя? А. Да изям найното. Б. Да го махна. В. Да си изпръсна главата. Г. Да си остане там. Най-искрено вярвам, че ти си прероденият Айнщайн. Просто си се отклонил леко от правия път. Какво стана с смееш се губиш? Мислех да направя един клип като експеримент без фейскам, но смятам, че хората няма да го приемат толкова добре и затова все още няма клип. Рос, къде акат гладните? На релсите, на улицата и в реката. Брат, питах много хора, но останах без конкретен отговор. Затова ти имаш ли някаква представа какво означава пандаклийско момиче? Това е момиче, което си пада по панди. Момиче, което обича да прави секс с панди. Би ли ял листа? Отговорът ми е абсолютно да.